Свети мъченик Георги Софийски, най-нови. Свети мъченик Георги Софийски, най-нови, се родил в София от знатни родители българи – Иван и Мария. Нарича се най-нов, за разлика от другия мъченик Георги Софийски Нови, чиято памет се празнува на 11 февруари. Юношата Георги се научил да чете и пише и любимо негово занимание било да чете Светото писание. На 25 години той осиротял от баща си. Понеже момъкът се славил с необикновена красота и добродетелност, турците, както обикновено постъпвали в такива случаи, пожелали да го привлекат към мухамеданската вяра. Като не успели да постигнат това с лицемерна благост, те на сила навили на главата му свещената за мухамеданите зелена чалма и го провъзгласили за мухамеданин. Оскърбеният Георги хвърлил на земята натрапената му чалма и я стъпкал. Тогава озлобената мухамеданска тълпа го предала на кадията, съдията. Нито съблазнителните обещания за високо служебно положение, нито жестоките мъчения не могли да сломят непоклатимата твърдост на неговата християнска вяра. Съдията заповядал да режат тялото му на ивици от главата до нозете и получените рани да бъдат обгаряни с запалени свещи, от което тялото на мъченика така пламнало, че не се виждало лицето му. Но всички усилия се оказали на празни. Последвала окончателната присъда на съдията. Георги да бъде обесен на главната стъгда в тогавашна София, където имало пещ за топене на желязна и медна руда. Заповедта гласяла още: тялото му да остане на бесилката три денонощия, за да започне то да се разлага, та да бъде оборена вярата на християните в нетленните мощи на светиите и в възкресението на мъртвите. Обаче изтощен от дотогавашните страдания, страдалецът умрял в ръцете на палачите преди да го обесят. Въпреки това, те го окачили на въжето, за да изпълнят присъдата. Три денонощия тялото висяло на бесилката, без да настъпи разлагане, а напротив, по стъгдата се носило необикновено благоухание от светите мощи на мъченика. Майка му седнала под бесилката и прегърнала в скута си нозете на сина си. Така тя прекарала трите денонощия. Обесването станало на 26 май 1530 година. След изтичането на присъденото време, кадията предал тялото на мъченика да бъде погребано по-християнски и погребението било извършено тържествено от тогавашния софийски митрополит Иеремия в църква Свети Велико мъченик Георги Победоносец. Сега тези мощи се намират в неизвестност. Майката на мъченика починала на 40-я ден от смъртта на Георги и била погребана при нозете на сина си.